8 месец. Започва 34-то издание на Киномания. Откриването е на 8 април тази година. Сега при мен в студиото е господин Владимир Трифонов. Добър ден. Добре дошли, господин Трифонов. Филмов програматор на Киномания. До сега в нашето предаване един месец говорим за политика. Всичко ни се обещаваше, всичко така стана ясно, че ще има много пари и за култура, и за кино, но както обикновено, след 4 години пак установяваме, че липсва. Но хубаво е, че Киномания е вече с традиции в България. Тази година как протече организацията? Имахте ли сериозни проблеми? Ами да, имахме проблеми, защото ние бяхме готови с тази селекция още ноември миналата година, когато да. Са традиционните дати на Киномания. Вече 33 години тя се провежда винаги втората половина на ноември. Естествено, заради пандемията се наложи да отменим подготвеното за ноември издание първоначално за февруари. В крайна сметка се случва сега. Вече текат прожекциите от 1 април в кината Люмиер и Одеон, ретроспектива на Федерико Фелини, до вечера последната прожекция на Казанова в Одеон, а на 8-ми в други ден е официалното откриване с най-новия филм на режисера Ивайло Христов «Страх», който спечели Златна роза на фестивала в Варна миналата година. Винаги ме е интересувал въпроса как става подбора на филмите? С гледане. Това е единствено. Да. А кой гледа? Това също е много важно. Ами, това е моята работа като програматор, заедно с колежката ми от екипа Хермина Азарян. И надявам се, че тази година сте направили добър избор. Винаги се стараем и мисля, че точно нивото на селекцията, на нивото на селекцията се дължи, значи, се дължи реномето на Киномания. От вас двамата зависи дали един филм ще бъде показан или няма да бъде показан. Не, от нас зависят усилията да направим възможно неговото показване на голям екран, тъй като това са преговори с компании, договаряне на цени, доставка на филмите своевременно, съобразяване с световни премиери, с всякакви други обструкции. Работата изглежда лесна, но мястото на филмите не е в интернет. Тя изглежда и привлекателно. Да, мястото на филмите е на голям екран и това е всъщност една доста сложна работа, да се договори един нашумял филм. Например, филма «Земя на номади» сме го договорили веднага след като спечели «Златен лъв» и той едва след това стана фаворит за Оскар. Вие сте прав, усещането е друго. Един филм може да се усети, когато екрана е голям, защото колкото и да е така усъвършенствана тази дигиталната история около показването и теглянето на филми, тръпката е много по-различна. Категорично и на това залагаме. Зала 1 притежава най-големия екран в страната, който като квадратура е по-голям от IMAX екрана. Ние в България имаме, тук идваха и ваши колеги, сериозни проблеми с финансирането на българското кино. В момента не знам как стоят нещата, но къде се намираме ние в Европа по производство на филми? Изключвам пандемията, защото все пак това е един такъв период. Признавам си, че съм неподготвен за отговор на този въпрос, тъй като напоследък не съм следил статистиките, ангажиран с организацията на Киномания, но ще коментирам само, че докато има зрители в кинозалите, винаги ще има финансиране за производство на филми за кино. Киното по принцип надига и доста наболели проблеми от живота на обществото. Явно този път ще видим подобни филми. Е, разбира се, киното е с ръка върху пулса на ежедневните ни проблеми и успява да засегне доста неща от актуалните социални проблеми на света от преди пандемията, разбира се. Всички тези филми, които ние показваме, са завършени и имали своята световна премиера преди голямата пандемия. Аз с нетърпение очаквам да видя какво ще се произведе по време на пандемията и какъв ще бъде така характера на филмите. Да, вече се появиха някои неща. Да. Особено в Netflix има сериали, свързани с COVID вече и игрални филми. Но да, те първо ще видим реакцията на българското кино и на фестивалното кино. Наричат киното седмото изкуство. Това според вас правилно ли е вече с измеренията на днешния ден? Ми, то си остава седмото изкуство, десетата муза по реда на появяването си. Сега, когато културата по принцип тече на доста бързи обороти, бързо ли преминава интереса към определен филм? Той става бързо популярен и насищането на интереса така се случва бързо,
Но наистина станочните творби, ефекта от тях, отзвука от гледането им отеква доста дълго. А представители на кои филмови школи ще видим на Киномания? Ще видим много живи легенди, които са между 70 и 80 години, като Педро Алмодовар, Уди Алън и Андрей Кончаловски. Имахме късмета да представим техни филми през 2019 и сега отново представяме нови филми и на тримата. Това са късометражни филм «Човешкия глас» на Алмодовар с Тилда Свинтън, филмът на Уди Алън «Фестивалът на Ривкин», който е сниман по време на кинофестивала в Сан-Себастиян, и филма на Андрей Кончаловски «Скъпи другари», който спечели голямата награда на журито в Венеция. Филмът «Земя на номадия» на една съвсем млада режисьорка от китайски произход, Хлоя Жао, и както вече казах, той изпечели Златен лъв в Венеция и ние го договорихме преди да стане фаворит за наградите Златен глобус и Оскар, и се надявам, че в края на месеца този филм тъкмо ще триумфира с Оскара за най-добър филм. Преди години си говорихме, че всяка година в областта на киното е по-успешна от предната, като филмопроизводство и като заглавия. Сега не знам дали това важи и за времето, в което живеем. Зависи. Наситени са киногодините. Има достатъчно силни филми, между които да избираме. Но аз винаги съм си мислил и нещо друго, защото много хора си мислят, че киното е само за прекарване на свободното време. А не е така. Киното е и за осмислене на някои неща от живота, философията на живота днес. Разбира се, точно за това съществува и израза киноман, киномания. Нашата публика е публиката, която търси, разбира се, доброто развлечение, но и стойностното смислено кино. Различните така онлайн инициативи напоследък, знаете, че фестивали се провеждаха онлайн. Да, да, това повишава ли интереса към киното? Или... Да, всяка форма на гледане е добра и тъкмо, когато имаш възможност да сравниш гледането на голям плазмен екран вкъщи, си дава сметка, че изживяването в киносалон пред наистина огромен екран е съвсем различно. Да. Защото, както спомена и Тери Гилиан при гостуването си преди няколко години у нас, в киното ти си малкият, който гледа големия екран, а не си. Да. Иначе ти си големият, взрям в малкия екран на лаптопа си или на таблета си. Ама все пак киното, нека не забравяме, поне за мен е така, то е колективно преживяване. Точно, това е част от емоцията. Много съществено. И ми се струва, че трябва, може би, да остане така във времето. То ще си остане. Това е в доминацията в момента на стриминг платформите. Ще продължи, разбира се, доста дълго време, но нещата ще се балансират. Нито телевизията, нито видеореволюцията са убили киното през десетилетията, така че нещата ще се нормализират. Както е било с телевизията в началото, че ще убие радиото, вестниците и така нататък. Виждате, че всичко нещата това са циклични процеси, интереса винаги си остава. И винаги е по-хубаво човек да е в атмосферата. Примерно един филм той се прави за киносалон. Абсолютно. Другото се казва сериали за телевизиите. Не, изживяването вкъщи също има своя комфорт и удобство, но да не забравяме, че имаме ефекта на дистанционното и на паузата, когато гледаме от дома. Така е. Да, ние имаме възможности да преминем през друг канал, ако някъде нещо ни е малко скучно. В киното избор е твой, ти си отишъл, дал си пари, стоиш и гледаш, защото това искаш да правиш следващите 2 часа. Много режисьори, особено от младите, снимат филми, предимно с собствени средства напоследък, и то документални най-вече. И това е доста интересно, защото интереса на младите хора към киното не спада. Да, новите технологии позволяват да се снима наистина без огромни бюджети, без уредено финансиране, просто с ентусиазъм и с средствата, с които разполагаш. Дали имаш талант, вече да решава публиката. То стана така, че в днешно време, като че ли всеки може да реализира своите идеи, дори с телефона, който е в него. Да, но има смисъл в това на кого го показваш и как бива прието творението ти от публиката. Има ли конкуренция в днешно време, забелязвате ли, между младата и старата генерация в киното? Винаги. Винаги в историята на киното. Младите не са харесвали филмите на старите, появяват се нови вълни, отричани и така нататък. Това са също циклични процеси. Да кажем и още нещо за програмата. Вие споменахте колко филма ще бъдат. От кои държави? 34 филма. От цял свят предимно преобладава европейското кино, разбира се. Американските филми са съвсем малко. Имаме и цели 5 български премиери. Освен откриващия филм «Страх», «Късата клечка» на Димитър Петков, «Сцени от живота на една актриса» на Иван Владимиров,
дигитално реставрираната версия на Хана Спарух, озаглавена Ханът и империята. Много се говори за Ханът на империята, да. И изненадата ни, голата истина за група Жигули на Виктор Божинов, филм, който вчера буквално влетя в програмата на 13 април ще бъде показан в зала 1. Новата версия на Хана на Спарух е първо дигитално реставрирана, второ от 6-те часа на стария филм, създаден през 81-а година. Самия автор Людмил Стайков прави, премонтира и прави нова версия. Аз разбрах, че има нова музика даже. Да, версията е 2 часа и 20 минути и върху музиката са работили 3 или 4 композитори. Разбира се, използвана и оригиналната музика на Симеон Пиронков. Когато видях малък откъс от него, знаете ли какво ми направи впечатление? Че личи, че няма компютърни сцени, масови такива, както се правят първите 2-3 реда и отзад вече. Това е едно от най-големите преимущества на този филм, въпреки възможностите на българска кинематография в началото на 80-те години. Това са истински масовки, те не са дигитално създадени и това е едно от най-впечатляващите неща във филма. Ще го очакваме. Аз мисля, че тези неща, които правите, трябва да минат и в по-голяма част от страната. Те не останаха и много киносалони. Да, в София се показва всички любими кина, Люмиер, Дома на киното, Одеон. Не, по принцип говоря и за страната. И в Пловдив, и във Варна. Да, защото те не останаха и много салони, знаете. Има. Кината в провинцията оцеляват, слава Богу. Трудно, но оцеляват. Да, така е ми. Аз, освен да ви пожелая успех. Благодаря. И да се надяваме, че ще видим интересни филми. Правим тези разговори, защото трябва наистина да провокираме интереса на хората към големия салон. Точно така. Ханът и империята е абсолютно зрелище. Не може Ханът и империята да се гледа на екрана, примерно на този лаптоп. Губи се. Да. Просто се губи. Какъвто и звук да му докараме, обема е друг. Размаха. Да. Много ви благодаря за днешното гостуване. Да пожелаем успех на Киномания. Аз благодаря. Ще дойдем да запишем и някои от режисьорите, да се срещнем с някои от актьорите. Ще ни окажете помощ, нали? Да, разбира се. Заповедам. Благодаря ви много. Затова ви поканих най-вече, защото нашите зрители имат нужда от духовна храна, не само от политика. Благодаря ви. Мерси. И отново сме в студиото на предаването Делници. Сега е време за вашите гласове. 02-91-444-33-37. Очакваме ви на тези телефони за сензациите на парламентарните избори, за това какво се случи. Ще говорим малко по-късно в нашето предаване. Сега искам да чуем и вашето мнение за политическите игри, на които бяхме свидетели през последните дни. А сега трябва да ви запозная преди да ви включим и вас от познатите телефони. Ще ги повторя още веднъж. Те са изписани на телевизионните приемници 02-91-444-33-37. Добър ден! 02-91-4. Ало? Колеги, тази връзка като че ли няма да може да се реализира. Благодаря на зрителя, който се е обадил, но все пак говорете, когато се обаждате по телефона, защото губим ценно ефирно време, в което можем да чуем интересни неща от други наши зрители. Добър ден! Добър ден, господин Николев! Слушам ви, откъде се обаждате? От Варна. Да, как е във Варна днес? Добре е във Варна. Слушам. Слушам ви. Времето е много прекрасно. Имаме много голяма интерференция.
Нещо... Не сте си изключили звука на телевизионния приемник. Затова е така. Аз съм изключил приемника. Явно нещо през сателита нещо става. Не може. Ако сте изключили звука на телевизора, няма да се да става. Да, разбрах. Да. Така. Става дума, господин Колев, че аз съм човека с рогушата. Здравейте. Да, да. И тук ги слушам напоследък, тук 2-3 дена, като почнем от нашия с големи букви написано вожда, някакви интерпретации, че ние няма ти да направим, ние няма да направим, ама ние няма да се коалираме, пък ще, нещо ще направим. Абе, ние искахме това нещо. Ние искаме ясно и точно. Обаче, от никой не каза точно и ясно. Ние ще направим това и това. Обаче народът е казал, ние искаме да бъдем единни и ние, които сме ви избрали вас, защото ние сме ваши работодатели, да. Вие трябва да изпълнявате волята, която ние искаме от вас. Ние не искаме много. Благодаря, да. Непрекъснато само да слушам, дайте ни. Не, господин Колев. Аз съм човек на 71 години. И мога да кажа, че за тези 71 години, които 50 години ме е като трудов стаж, да. Съм постигнал много неща. Сега само като ви кажа моето име, защото аз съм Корняк Варналия, 4 колена назад. Да. И те знаят кой съм аз. И когато им кажа колко ми е пенсията, те ми са, как може да имаш толкова голяма пенсия? Моля, постигат се с труд, не с приказки на хакерне. Така да. Е, господин Колев. Благодаря ви. Никой от тези, които застават там, ще правим и няма да правим и... Не, не се постигат резултати така. Резултатът се постига с действие и единомислие, което произлиза от народа. И ти трябва да изпълняваш волята на народа. Благодаря всички ви. Всички други тези послания, които от тук на датка следват, това са неверни постановки. Договорката, според мен, тя вече е направена. Да. Но всичко до сега, те ще мълчат и ще продължават да мълчат, докато се свика събранието, и най-накрая ще лъсат истините. Много ви благодаря, господине. Благодаря ви за включването. Само искам да ви кажа, че преди малко изтече новината, че вече са обработени 100% от протоколите за 45-то Народно събрание. Те са въведени вече за изчисляване. И в парламента влизат 6 партии. ГЕРБ, СДС, Има такъв народ, БСП за България, ДПС, Демократична България, Изправи се, мутри вън. Сега ви показваме една графика, която направихме малко преди началото на предаването, но тя се промени. Аз ще ви кажа и малките корекции. ГЕРБ, СДС вече имат 26,18, Има такъв народ 17,66, БСП за България 15,01, ДПС 10,49, 9,45, Демократична България, Изправи се, мутри вън, 4,72. Под чертата остават ВМРО с резултат от 3,64, БНО, с която на вота се яви Васил Бошков с 2,95, партия Възраждане е с 2% и 45 стотни, Воля НФСБ с 2,37%,
Републиканци за България, една 1% и 31 стотни, движението на непартийните кандидати 0,53%, Атака 0,49%, партия АБВ 0,46%. 55 237 души са заявили, че не подкрепят никого. Още няколко изречения за вота от чужбина. Най-много гласове печелят Има такъв народ 30,75, Демократична България 17,56, ДПС 13,17 и ГЕРБ и БСП получават съответно по 8,7 и 7%. 02-91-444-33-37. Добър ден! Ало? Разпаднала се тази връзка, колеги. Да опитаме с следващата линия. Добър ден! Ало? Добър ден! Слушаме ви. Да. Предлагам ви една тема. Да. Понеже още в началото, когато имате, вие имате постоянни гости, 7-8, нали така беше на Слави Трифонов? Да, ще ви покажа даже едно заглавие. 7-8, нали ще ги върне държавния бюджет. От парите за субсидиите става въпрос. Предлагам ви тема. Да. Нали ще върне останалите от едно полепче за господавател. Това е, благодаря. Да, благодаря ви. Ето как изглежда обаче днес първа страница на вестник Труд, понеже споменахте 7-8. Политически игри в 7-8 такт. На есенния хоризонт се отличава доминиращата фигура на президента, така че можете да я прочетете. Сензациите на парламентарните избори. Провалът Корнелия Нинова, ударът Слави Трифонов, реваншът Васил Божков. Интересна е публикацията, тя продължава и на вътрешните страници в днешното издание на ежедневника Труд. Добър ден! Ало? Добър ден. Добър ден. Колеги, да пробваме с друг зрител. Явно не си изключват звука на телевизорите и затова се получава така. Добър ден. Ало, добър ден. Слушам ви. Значи, искам да кажа, преди известно време, едва при вас... Ало? Да. Преди известно време идва при вас един арменец, професор, който беше по космоса. И той каза, че Илон Мъск идвал в България при него. Кой? Да. Но ви тогава не задълбахте своите въпроси. Имам голяма молба. Казахте, че ще дойде. Казахте, че ще го поканите при вас. Да. Че да може да го разчепкате тази тема. Сега това искам е, да ви кажа... Това е световна новина, ако се разкара. Вие чувате ли ме сега? Да, чувам. Професор Мардиросян, за който вие говорите, ще бъде наш гост утре. Браво. Така че аз ще му задам този въпрос за Мъск, да разкаже малко повече. Това искате, нали? Да, и ще се радвам много. Благодаря ви. Може ли да кажа? Моля? Още нещо да кажа, може ли? Може, да, кажете. Значи, тук за протестите, които бяха през лятото. Сега едно мое мнение е, което и никоя, до сега такива протести ние не сме имали. Те са против доброто и против лошото. Единствените в цялата Европа ние правим такива протести. И смятам, че това е началото на искрата, както някога богомилите са проповядвали истинското учение на Христос, така е и останало при нас тази искра за справедливост. Да. Благодаря ви много. Това е едно мое мнение, защото тук разни всички политолози и социолози казват, че няма нищо общо с другите, нали, с другите протести, които бяха в България. До никой ни каза, че те са другия път ги яхват политици. А този път
това беше истинския народ, който излезе и защити с достоинство, с достоинство, да го повторя пак, защити истината. Благодаря ви, благодаря ви, господине. Сега ще излъчим рекламите и продължаваме от студиото на предаването Делници.